случвало ли се да се изненадате от себе си? И особено когато сте сигурни, че намеренията ви са добри и като видите накрая какво се получава. Аз преди малко, няма да кажа с кого, говорих с един човек и казвам, аз ще се моля за тебе, нали, ама той имаше някаква предистория, аз преди той разказах как съм се молил за един друг човек, какво му се е случило и човека казва, не, моля те, не се моля за мен. Нали, добро намерение има, но така. Спомням си за когато бях учих в техникума, тогава се запознахме с Стоян, в църквата се запознахме. И така стана много интересно, като разбрахме, че аз уча същата специалност като него, която той е учил, докато е бил в техникума, двигатели с вътрешни горения. И му споделих, че трябва да правя един проект, някакъв чертеж, дипломната работа. Трябва да нарисувам един двигател. С размери, с формули и така нататък. Той казал, аз имам материали, мога да ти помогне. Ми даде една планина с учебници, даде ми неговия чертеж, нали, по който той е работил. И аз ги взех си всичките тия работи с доброто намерение, като ми свършат работа, да му ги върна. Минаха години и аз случайно отварям един шкаф. Ама търся нещо друго. И като го отворих, познайте какво видях вътре. Същата камара с учебници вътре в този шкаф. Не знам дали може да се представите какво изпитах в този момент. И си каза ми, то, аз съм си крадец, това си е кражба. Той човек ми служи с тези учебници, вярно, че те не ми му трябват в момента. Ама аз забравих за тях, нали, те бяха ми полезни и години по-късно виждам, че те са още при мен. И нали, не само тази история, аз сега в момента разказвам, е доста безобидна история, нали, свързана с моите прозрения за себе си, но има моменти, в които съм се стряскал от себе си. Не знам как е с вас, дано да ми би се е случило. От добрите така, планове, с които тръгвам в една посока и това, което в един момент се оказва, че се е случило. И се замислих, нали, и тая, и други така, мои преживявания ме накарат да се замислям. Ние имаме така, убеждението и инстинкта да се пазим от различни неща. И ако ви питам от какво се пазите най-много, нали, то сега факта, че сме с маски, повечето от нас показва от какво се пазим. Обаче, ако трябва да дадем отговор на въпроса от какво най-много се пазим, няма да направим така една импровизирана анкета. От какво се пазим най-много? Нали, от болести ясно. Друго? Моля? От крадци. От крадци, да. Има нужда да се пазва от крадци, да. От предишните ни приятели са да. От предишните ни приятели, но скоро четох във Фейсбук. Нали, той там е, само мъдри мисли се публикуват, така. Но не си спомня вече от кого беше, но там, където си бил предаван, не се връщай никога. Ако трябва да ровиш земята с ногти, не се връщай там, където си бил предаван. Да, так, пази се, нали? Добре. Други предложения, от какво се пази? Хрумвало ли е да се пазим от себе си? Трябва да ви кажа, че колкото повече време минава, толкова повече
си давам сметка, че този, от когото най-много трябва да се пазя, съм аз. И в тая връзка ми се ще малко да... Да, това е моето предложение, да помисля малко в тая посока. Пази се от себе си. И като основа на днешните ни размисли, ви каня да ползваме второто послание на апостол Петър. Второто послание на апостол Петър. Втората глава. И от тази глава първите три стиха. Второ Петрово послание, втора глава, от първи до трети стих. Но имало и лъжливи пророци между народа, както и между вас ще има лъжливи учители, които ще въведат тайно гибелни ереси, като се отричат даже от Господаря, който ги е купил, и ще навлекат на себе си бърза погибел. И мнозина ще последват техните похотливи дела, поради които човеци пътя на истината ще се похули. От коростолюбие те ще ви мамят с престорени думи, но тяхната присъда отдавна приготвена не се забавя и тяхната погибел не дреме. Сега, започнахме с едни много хубави рождествени песни. И така настроението върви все повече към тази тема, нали? Раждането на Исус, празниците, новата година. Да, обаче, знаете ли, сещам се за един разговор, който Исус имаше със свои съвременици. И там той им каза нещо, което поне за мен е интересно. Че праведните нямат нужда от лекара. Кои? Болните. Болните, грешните имат нужда. И когато говорим за Рождество Христово, може би трябва да тръгнем от там. Кой има нужда от Рождество Христово? Ами аз ако съм праведен, аз ако съм един духовно здрав човек, ако съм един порядан, почтен и добър, имам ли нужда от това? И не веднъж на Исус му се е случвало да разговаря хора, които са с изключително високо мнение за себе си и с много лошо мнение за другите, а понякога дори с лошо мнение за Христос. Обаче Исус им казва, що ме така, аз не съм ви нужен. Аз съм нужен на тия, които разбират, че имат проблем със себе си. Вие, които сте доволни от себе си, нямате нужда от мене. Нали? Или поне не разбирате, че имате нужда от мене. Та днес малко ми се ще да поговорим за ситуацията, в която е много възможно да не разбираме, че имаме нужда от Исус, понеже сами сме се превърнали в най-големия проблем за себе си. И евентуално как това може да бъде предотвратено и преодоляно. Ами, да започнем от там. Какъв е проблема, за който говори тук апостол Петър? За какво става дума тук? Става дума за едни лъжливи пророци, нали, които въвеждат някакви ереси. Сега тук може да си кажем, защо ни е нужно да ги слушаме и защо да ги коментираме тези работи? Какви ереси, какви лъжливи учители, какви лъжи пророци? Ами да започнем от там. Кой тръгва по пътя на вярата с идеята да стане лъжлив учител? Има ли такъв? Да си казва, аз ще вляза в църквата, за да стана лъжеучител, да стана лъжепророк. Познавате ли такива хора? Аз не познавам такъв човек. Как се става лъжеучител? Ами ти първо идваш на църква, слушаш, разбираш, възприемаш, започваш да живееш така, както го разбираш.
Обаче в някакъв момент, то всъщност даже не е някакъв момент, то не е един момент, има нещо, което развито във времето, дадено му възможност във времето да се, да набъбне, да порасне, почва да става видимо и то по един начин, който е вреден. И предлагам ви така да разгледаме тия три стиха в три етапа, в три стъпки. Първо, какъв е проблема? Защо да се пазим от себе си? После, на какво се дължи? Как се стига до такова състояние? И какво ни предлага Бог в такава ситуация? Ако така сме попаднали, ако се намираме в такава ситуация. Първо, как се стига до там? В смисъл, да започнем какъв е проблема. Но какво се проявява? Тук се казва, говори се за някакви лъжливи пророци. Всъщност, какво представлява лъжливия пророк? За какво говори лъжливия пророк? Лъжливия пророк говори ли за това, че няма Бог? Той ако каже, че няма Бог, той вече не е пророк. Какво е характерно за лъжливия пророк? Той има някаква вяра, има някакви принципи, някакви ценности, само че някъде тези принципи и тези ценности се разминават с библейските, с Божиите. Или с други думи, това е човек, който е сигурен, че е прав, сигурен, че е на прав път, само че той не знае, или ако знае, предпочита да остане по някаква причина в заблуждение. Това е много интересно положение. Лъжливият пророк не е в стандартния смисъл на думата лош човек. Той дори може да е много по-стриктен, много по-прецизен, много по-взискателен от всеки един от нас в някаква област. Хранене, здраве, закон или каквото и да е друго. Той може много по-стриктен, много по-ревностен в някаква област. Но в друга не просто да не е внимателен, а даже да смята, че така е правилно, при условие, че не е правилно. Че така е редно и че така това е Божия път, при условие, че това не е Божия. Ако ми говорят пред словото, да няма заря никъде. Ами чували ли сте лъжлив пророк, който да идва и да казва, аз не говоря според словото? Или че това от словото не е вярно? Чували ли сте за такъв човек? Няма. Лъжливият пророк не действа по този начин. Напротив, той казва, това от словото ти не го разбираш правилно. Това от словото е правилно, както аз ти го обяснявам. Това е подхода на лъжливия пророк. Или това не са хора, това не е човек с лоши намерения. Напротив, това е човек, който е сигурен, че е прав и че неговата позиция е за добро на всички останали. Следващото, което става ясно, е, че имало е, казва апостол Петър преди между народа, както и между вас ще има. Сега, има ли група от хора или църква, която да е застрахована от появата на лъжливи учители? Има ли такава? Апостол Петър говори на първата църква, ранната църква. Тая църква, която е била най-близо до свидетелството
за живота на Исус. И тази църква, в която все още са живи онези, които са следвали Христос, които са живяли с Него. Петър говори на тази църква и каза, и между вас ще има. И то не просто лъжливи пророци, ами лъжливи учители. Сега имам един въпрос. Какво е нужно, за да станеш учител? Какви качества са нужни, за да бъдеш учител? Може ли да бъде учител, къде е Валю? Той ми е голям приятел, обаче Валю може ли да не бъде учител? Симпатяга, нали? Него го харесват, подаряват книжки, мен никой нищо не ми подаря. Ама може ли Валю да не е учител? Нали? Трябва да си пораснал, трябва да имаш знания, трябва да имаш опит. Освен това, трябва да бъдеш човек, на когото другите да имат доверие. Трябва да си някой, който да излъчва авторитет. Не може да бъде учител неграмотен човек. Не може да бъде учител незнаещ човек. Или, за да бъдеш учител, трябва да покриваш някакъв минимум от качества, умения, знания, опит, които са нужни, за да бъдеш такъв. Сега, какво е нужно, за да бъдеш лъжлив учител? Същото. Само че отново да има нещо, което ти да си сигурен, че е правилно, а то да не е. Може ли да бъде лъжлив учител, глупав човек? А те само като чуят, той като се отвори устата, е достатъчно, за да не му обръща внимание. Не? Лъжлив учител може да бъде само умен човек. Интелигентен човек. Човек, който дори това може още по-добре, нали, екстра, бонус е, ако това е харизматична личност. Да. И някаква обаятелна личност, която така да има повече качества от знанията и опита, за да бъдеш учител. С други думи, лъжливият учител е харесвана личност. Обичана личност. И сега, нали, ние като говорим така, си мислим за някой друг, нали? Обаче, нали, да не забравяме откъде тръгнахме, пази се от себе си. Апостол Петър предупреждава, че човека, който си е повярвал, човека, който има тези качества, човека, на когото има доверието, може да е кой? И в същото време да е в заблуда. Кой може да е? Не ти. Може да съм аз. Нещо друго също характерно за това, как да опишем проблема, откъде идва, как може да се случва, как може да живее между нас такъв проблем, да пази Господ да живее в нас. Тук се казва, ще въведат тайно гибелни ереси. Как се въвеждат тайно гибелни ереси? Какво значи тайно да бъдат въведени гибелни ереси? Тайно, как става тая работа? Нали, той човек е между нас, нали, той човек ако съм аз, аз всяка събота да сме тук заедно, говорим с как така ще стане тайно. Да, скрито. Моля? Скрито. Скрито. Знаете ли, първо, той човек, след като не е разбрал, че е заблуден, нали, това може да съм аз, неговото заблуждение се е случило тайно от кого първо? От него самия.
Никой, който е заблуден, който е лъжлив пророк, който е лъжлив учител, не живее със самочувствието на заблуден. Той е напълно сигурен, че е прав. Не само това, ами често пъти, в повечето случаи, смята, че неговата правота трябва да бъде норма за всички. Така че, тайното въвеждане на гибелната ерес се е случило първо за него самия. При него тайно за самия него е станало това. Той не е усетил как се е подхлъзнал, той не е усетил как е тръгнал в погрешния път. Още по-страшно го е усетил и не иска да се върне по някаква причина. Но тази характеристика на тайното въвеждане се запазва и в влиянието спрямо другите. Когато с един човек е било говорено, виж какво, хубаво, имаш това мнение, ама имай го за себе си. Кажеш ли му така, сякаш му казваш, кажи на колкото може повече хора, ама те, че нито пастор, нито старейшината да разберат. Ама на колкото може повече хора ги разправи тия неща и ги обяснява, да ти си ги вярваш. И мине, не мине, пастора, старейшината и други хора, църквата разбират, абе, върви тук някаква работа, върви някакво, нещо се случва, някакъв процес, от тук, от там чуваш нещо, обаче какво се случва, как се случва? И отиваш, говориш с човека, нали, сещаш се, връзваш две и две, и той пак почва да убеждава, така и така, ама ти не ми разбираш работата. Тайно. Тайно за самия него, но и това дело е тайно. Еретика рядко застава на амбона, за да предизвика дебат по своите убеждения, по своите правоти. Той използва силата на личния контакт. Индивидуалното така влияние. И тук са посочени последиците. Като се отричат даже от господаря, който ги е купил. Добре бе хора, как става тази работа? Какво значи да се отрича от господаря, който ги е купил? Нали? Това са християни. Нали, ако ти го питаш този човек, или ако аз съм този човек, ме питаш, ти вярваш ли в Христос, ти вярваш ли в спасението, вярваш ли в оправданието чрез благодата, кой ще ви каже, не вярва? Няма такъв човек. Какво обаче казва Петър с това, които са се отрекли от господаря, който ги е купил? Какво казва Петър? Защо използва не Исус Христос? Защо използва не Бог, а използва господаря? Знаете ли защо? Защото най-често такъв тип хора имат един общ проблем. И той се нарича проблем с авторитетите. За тях няма друг авторитет, освен кой? Моето мнение. Аз знам, аз съм прав, аз разбирам, аз каквото кажа. Ма чакай сега. Ами, виж пастора, бе, кой е пастора? Добре, вижте, ма кой сте? Ма виж църква, бе. Чакай, църквата е от хората, това са грешни хора. И излиза, че единственият, който е наясно с въпроса, единственият, който правилно разбира нещата и който знае какво трябва да се направи, е този човек. Няма друг авторитет. Не, тук не искам да кажа, че пастор не може да сбърка. Може, може и пастор да сбърка и в мнение, и в поведение. Може. Може и църквата да сбърка. Обаче, когато няма по-прав от тебе, няма по-знаеш от тебе, нали, някак си малко почва да става леко подозрително. Ама е подозрително за другите, не е за то, с което така, си е повярвал. И знаете ли кое е най-тъжното, ще стигне до там, обаче мнозина ще последват техните похотливи дела.
Кажете ми как става тази работа. Човека бърка, човека е в грешка. Обаче става така, че мнозина го следват. Това до някъде може да говори за, как да кажа, духовното ниво и зрялост на тези, които тръгват в тази посока. Но това може да говори и друго. Човека много по-силно, по-ревностно заявява и по-убедено, по-аргументирано умее да заявява погрешните неща, в които вярва, отколкото правилните, които някой друг може би в този момент. Или просто имат общи страсти. Или просто имат общи страсти. Да. Ще стигнем до там. Така искаме се и това да засегнем. Но най-тъжното е, че знаете ли какво се случва? Когато един човек от църквата, ще използвам така жаргонен израз, прави глупости. За какво говорят хората извън църквата? За този човек. Той човек прави глупости, така ли казват? Моля? Те в тая църква са. Те. И ето вижте Петър както е казал. Във втори стих, поради които човеци пътя на истината ще се похвали. Не тези човеци. Не, абе, остави го, той си такъв. Не, хората не го мислят и не го коментират по този начин. Те казват, абе, да, те в тази църква. И като кажат тази църква, тя на кой е тази църква? Моята, вашата. Тая църква е на Бога. Като кажат тази църква, кой върху кого е хвърлено петното? Казвам, накратичко. Когато всъщност човек се превръща в заплаха за себе си и за другите, когато от добри намерения, с добро желание, по начин, по който самия той не е осъзнал и не е разбрал, допуска за себе си погрешни мисли, погрешни схващания, погрешно поведение, което обаче има лошо влияние не само за него, но и за хората, с които общува, и за хората, които го наблюдават, извън неговия по-тесен кръг. И аз се задавам един въпрос. Откъде идва всичко? На какво се дължи всичко? Добре, когато на такъв човек му се обяснява защо не чува, когато правиш опите да... Нали, като казвам такъв човек, нали, пак ще направя това уточнение, аз не изключвам себе си. И се спомням за моменти, в които аз съм бил този човек. И аз съм се държал по този начин. Кое прича на човек в такъв момент, в такова състояние, да чуе, да се замисли, да ревизира нещо, да се направи сметката, да дръпне чертата и да види на къде му излизат изчисленията, какво му пречи? Ами за мен отговорът е втори стих. Мнозина ще последват техните похотливи дела. Чакайте, хора, за похотливи дела става дума тук. Нали като сме в църква, Петър говори за вярващи хора, за християни. Чули сте за лъжлив учител, който да казва, елате да нарушаваме Божия закон. Елате да вършим похотливи дела. Има ли такива хора? Не бе, всички ти казват, дайте да живеем по-християнски. Дайте да бъдем по-християни от другите християни. За какви похотливи дела става дума тук? Ние често свързваме похотливостта с тия физическите грехове. Обаче да уби, както една сестра казва, да си влюбен в собствения си глас, това похотливо дело. Да ти харесва другите да те слушат,
с отворена уста това похотливо делове. Да умееш да използваш доверието, което другите ти имат, за да постигаш това, което ти си наумил, това похотливо делове. Един мой колега и приятел, вие го познавате, Митко Одрински, някой от вас знае за кого говоря, мисля, че повечето. Той е от Добрич и аз бях наскоро назначен към църквата. И в църквата, към която бях назначен, имаше един човек, който не беше съгласен с десятъка. И така, а това е човек, който така, по мое мнение, се вписва в описанието, което давахме преди малко. Интелигентен, умен, с обаяние, с харизма, с влияние, с авторитет. Уважава го. И застана един ден на лона и каза, аз не съм съгласен да си давам десет. И там изтъкна някакви причини. Аз като чух дали имаше първата или втората година, в която сме назначени, аз представя си какво правиш тази ситуация. Застава пред църквата и ти говори, тя е родната млада. И така поканим го да се видим, да поговорим, говорим там, нали, нещо си. И аз го усещам, че той просто се е запънал там и това е. И с Митко Одрински се срещаме веднъж и викам, бе, ми така, я помагайте, нали, от пора, по-вече време си служител, какво правиш такава ситуация? И той, знаете ли какво му казва? А, какъв бъде спокоен. Проблемът му не е в десятъка. Викам, моля, като той човек няма проблем в десятъка. И как така той това казва? Кажеш какво? Тръгни ли някой да ти обяснява, че това не е така, че онова не е така, бъди сигурен, проблема му не е това. Никога проблема на хората не са доктрините. Викам какво? Има нещо друго. И техните похотливи дела. Когато човек има грях, който подхранва. Като казвам грях, нали, преди малко давахме пример греха, може да не е само кражба, прелюбодейство, убийство и така нататък. Но когато има грях, поход, страст, която подхранва, това винаги избива в нещо. И аз съм го забелязал и по себе си. Когато имам някаква слабост и съм склонен да я подхранвам тая слабост, тогава трябва да ви кажа... Кажете ми кой ще каже, че има грях, заради който, например, не съгласен с ръководството на църквата. Но на той има грех. Кой ще ви го каже това нещо? Никой не говори по този начин. Когато нещо тъбуде, тебе вътре тъбуде, много по-лесно е да кажеш, не ми харесва пастора, не ми харесва църквата, не ми харесва жена ми, не ми харесва децата ми, другите са... Кога ще кажеш, абе, има нещо, с което аз просто не искам да се боря. Има нещо, което аз съм го сложил настрани и съм го оставил да се работи в моя живот, без да му се съпротивлява. Това ще го кажеш това нещо. Няма да го кажеш. Но причината винаги е тая. Когато и трябва да ви кажа, поне аз не знам какви с вас, ама и за съжаление го казвам отличен горчив опит. Когато видя, че някой тръгва да оправя света, почвам да се моля за него. Защото знам, че нещо с него не е наред. Тук се казва също от користолюбие те ще ви мамят. В други преводи се използва думата лакомство. Или, освен че има подхранва на слабост, има и какво? Ненаситност. Човек е просто
загубил посета за мярка. Което къде е? Кое, кога да каже не на едно нещо? Кога да спре с едно нещо? И ако слабостта му е физическа, той не може да спре. Ако слабостта му е свързана с честолюбие, власт и т.н., той не може да спре. Загубил е чувството за мярка. И примери в това отношение могат да бъдат давани много. Когато човек така подхранва ненаситно някоя своя слабост. Да започнем от бащата на лъжата. Ами ти си творение. Ти някъде просто трябва да знаеш, че имаш някакъв предел, имаш лимит. А какво поиска бащата на лъжата? Да се издигне къде? Над лимита. Това ти е лимита. Не можеш да искаш повече от това, което ти е дадено по програма, по сглобка. Когато не ти е достатъчно, и ето същия принцип. Къде е проблема? С проблема в Бог ли е бил? То даже като го зададеш този въпрос, звучи абсурдно. Нещо подхранвано отвътре. И когато ти храниш нещо отвътре, нали, онзи хищник, който няма насищане, кой почва да ти пречи? Оказва се, че и Бог може да ти пречи. Каин. Какъв е бил проблема на Каин? Всъщност, безверник ли е Каин? Атеист ли е Каин? Зъл човек? Лош човек ли е Каин? Не бе, това е вярващ човек, отива да се принесе жертвата. Обаче, Господ казва, чакай сега. Ако правиш добро, аз няма ли да го приема? Тъй ли? И какво прави Каин? Вместо да направи добро, какво прави? Той има нещо в себе си, което подхранва. И Господ още един път му казва, защо си се разсърдил, човек? Какво има вътре в него? Има обида, има огорчение, има срадня някаква. И той вместо да се справи с това, какво прави? Той го подхранва. Налива още. Докато, ама то като го храниш, това насища ли се? Знае ли кога да спре това, което го храниш? Няма да стане. И става убиец. Искал ли е Каин да стане убиец? Планирал ли го е в началото, когато вижда, че неговата жертва не е приятел? Но Каин отказва, и не само Каин, тук може и Сава да дадем като пример, и фарисеите от времето на Исус. Съм сигурен, простете обаче, че и ние можем да дадем примери със самите себе си. Прощавайте, ако бъркам. Когато го храниш това нещо, то няма да ти каже спри. Трябва да ти да си този, който в един момент да кажеш стига. Бог се обръща към Каин и казва, грехът е близо и към тебе се стреми. Но ти трябва да сложиш чертата, ти трябва да дръпнеш разделителната линия. Самозаблуда или всъщност ние ставаме опасни за себе си и за другите, тогава когато се откажем от битката с позната слабост. С нещо, което много добре знаем, че не му е мястото в нас. Но по някаква причина си го отлагаме и си го да не дава Господ, си го подхранваме. Да. И то в един момент избива в някакви неща, които
са много различни от, всъщност причината е много различна от това, което ние навън обявяваме. Пречиме това решение на еди кого си, на еди кои си, пречиме еди коя си институция, пречиме еди кой си човек, пречиме ми пречи тяма, защото отвътре храниш нещо, което ти пречи, ама не щеш да кажеш, че то ти пречи. Какъв е изхода? Много простичко бих искал така. Божите решения, Божите лекарства са много простички. Както днеска някой пак каза за пореден път. То е лесно да го разбереш, трудно е да го направиш. Каня ви да отворим притчи 3 глава. Книгата притчи 3 глава. От 5 до 8 стих. Какво казахме, че стои в корена? Упованието на себе си. Разчитането на себе си. И това, когато аз стана мерило за всички, за всичко и няма друг авторитет, който да съм в състояние да признае. Притча 3 глава от 5 до 8 стих. Уповай на Господа от все сърце и не се облягай на своя разум. Значи дойде ли положението до там, аз да разбирам повече от всички, да знаете, пишете едно писмо до Съюза и да приключваме, защото работа не е добре. Във всичките си пътища признавай Него и Той ще оправя пътеките ти. Не мисли себе си за мъдър. Е как бе, ние тук не сме ли мъдри хора, не сме ли знаещи бе. Не, за какво толкова с години тук идваме, чете, молим се, обсъждаме дискусии, разговори. Хубаво, бъди мъдър. Ама нека другите да го кажат. Ти не са мисли за мъдър. Пък най-вече нека Господа му прецени, че е така. Бой се от Господа и се отклонява от злото. Това ще бъде здраве за тялото ти и влага на косата ти. Бой се от Господа. Уповавай се на Господа, а не на своя разум. И знаете ли, точно тук понякога е голямата уловка. Някой като дойде и почне така далеч да ми прави някакъв намек, че нищо, абе, има нещо така, върху което е добре да се замисля, и аз какво мога да му кажа? Аз слушам Бога, аз чета Библията. Това са човешки мнения сега тук бе. Накъде отиват нещата? Аз уповавам на Бога, аз не се уповавам на хора. Нали? Да, обаче, много често Господ, как ми говори? Да, Той ми говори чрез Словото. Ама аз ли го разбирам най-правилното и Слово? Много често Господ ми говори чрез хората. И знаете ли, ако слушам трудно съвет, ако слушам трудно, когато някой ми говори за нещо, което забелязва в мен, което има нужда да работя, ако не е трудно, ако не мога да го слушам и ако спирам да слушам, значи имам сериозен повод да си поговоря с Бога. Светлозар Стоянов, не знам дали ви говори нещо, това е най-вероятно не. Това е един православен деятел, мога да кажа. Той е фотограф и неговата кауза, неговата мисия е да заснима стари манастири, които са изоставени, стари църкви и манастири. И от тези снимки е направил албум. Той продава този албум като, той снима не само стари и нефункциониращи вече разрушени
манастири и църкви, снима и действащи, но неговата кауза е да чрез албума, който продава, да съдейства за възстановяването на разрушените църкви и манастири. И понеже с него се познаваме от Перник, за първи път така се го видях там, той обикаля различни градове и прави изложба на свои снимки, част от снимките на такива разрушени манастири и храмове. За втори път се видях с него в Силистра. Беше си така подредил изложбата в Дунавската градина, поговорихме си пак, нали, и на раздяла аз му пожелах Господ да го пази от лоши хора. Защото той, нали, беше споделил, че има хора, които идват и интересно им е, така проявяват уважение към труда, който е положил, обаче има и такива, които с недобри намерения, даже беше разказвал как даже някой му повредил някакви експонати. И аз, нали, тръгвам и му пожелавам Господ да пази от лоши хора и той вика, не ми пожелава това. Към що? И казва, ако някой ми направи зло, греха е негов. Пожелай ми Господ да ме пази от себе си, защото ако аз си направя зло, ако аз направя зло, греха е мой. Както нашия народ казва, това, което човек сам си направи. Искам да завърша с един цитат от книгата Деяния на апостолите. Бог бе поставил в църквата като свои назначени помощници, хора с различни таланти, за да може чрез общата мъдрост на мнозина да се изяви намерението на духа. Тези, които действат според собствените, според особеностите на своя характер, отказвайки да се впрегнат с придобилите дългогодишен опит в Божието дело, ще ослепеят от себеоплувание и ще бъдат неспособни да различават фалшивото от истинското. Не е безопасно те да бъдат избирани като ръководители в църквата, защото биха следвали собственото си съждение и планове, независимо от мнението на братята. За врага е лесно да работи чрез такива, които сами, нуждаеки се от всяка стъпка, на всяка стъпка от съвет, се заемат с ръководство на души чрез собствена сила, без да са, но да се научи от Христовото смирение. Много изкусително е, когато четем нещо подобно, да мислим за някой в тая зала. Но вярвам, че Бог ни призовава тази сутрин да се замислим не за някой, а за себе си. Доколко аз съм склонен да следвам свои собствени мисли, планове, съждения и идеи, доколко аз съм склонен да приемам, че съм представител на правата, вярната, истинската позиция всеки път, и доколко съм склонен да търся мъдрост от Бога, дори тогава, когато тя се явява чрез общия съвет помежду ни и съвета на хора от църквата. Бог да ни благослови, пазийки се от крадци, от лоши хора, от болести, от трудности, от проблеми, да имаме предвид, че е нужно нерядко да се пазим от себе си и да разпознаваме моментите с Божията помощ, в които сме опасни за себе си, за другите, и да търсим в смирение и покаяние неговото ръководство за управление. Бог да ни благослови за това. Amen.